21 часа и 30 минути. Нищо не остава скрито покрито за всевиждащите очи на Big Brother. Рано или късно фалшът и лицемерието отстъпват място на горчивата истина. В този сезон това се случва само 10 дни, след като съквартирантите прекрачиха прага на най-известната къща. За първи път звездите се изправят един срещу друг в номинации очи в очи. Единственият, който не участва в церемонията, е господин Никой, който днес загуби правата си на пълноправен съквартирант. Аз ти кога направих? Затвор. За вота на зрителите тази седмица ще се борят Колагин, Диона, Веселин, Ева, Наско и Ричард. А провъзгласеният за сатана на къщата гримьор получи негативен глас от почти всички съквартиранти. Смятам, че Валентин Колагин няма истински приятели. Колагин е готов да натопи всеки го, дори този човек да е от неговия отбор. Ти си лицемерен спрямо много хора в къщата, безочлив, нагъл, невъзпитан, ама много невъзпитан. Добре, даже забравих кой ме е номинирал. Смяната е за какво става дума. Всички. До този момент. Да. Всички ли ме намираха? Без Рози. Благодаря ти, че не ме разочарова Рози. Другите пет пари не давам. Колагин е дразнител номер едно за всички, но за алфа мъжкаря Петко господството на гримьора е непоносимо и последните нотки на търпението му вече се изпаряват. Аз по-самовлюбен човек с самочувствие, че е мъж, не съм виждал. И по-голям егоист не съм виждал. За мен това не е пример и това трябва да бъде смачкано, ама незабавно. Не съм в заведението. Мълчи, ти не ми казвай, в заведението, нали си да съм те виждал? Нали съм те виждал, не дей сега. Ама не съм в момента там, че да ми викаш мълчи. Добре, необходимо ли е да прекъсваш постоянно? Когато имам какво да кажа, да. Перко Яна, Big Brother ви благодари. Как вика, не съм ти в заведението, ей, пич. Нали знаеш къде стоиш в заведението ми? Нали знаеш къде стоиш там до колоната като мишка? Нали знаеш къде стоиш ти? И като минавам как се дърпаш назад, нали знаеш? Винаги съм на випа. Не знам кой ти дава жокери да бъдеш толкова каприз. Просто няма се отнася с едно, съм в заведението. Знаеш къде ти е местото? До туалетната, нали знаеш там ти е местото? Не ми е там местото. Там ти е местото. Пити предния път, къде съм бил. Само ти казвам, че там ти е местото, братле. Аз много рядко го посещавам това заведение, най-вече автори правим там. Това не ме интересува, какво посещаваш ти, бе. Автори на рождени дни. Толкова ми е далече, че не можеш да си представиш. Но не се дръсе едно към заведението ти. Ма толкова сме различни, че не можеш да си представиш, ще те прегаза. Ще те прегаза, повярвай. Не се дръсе едно към заведението. Ама не ми казвай. Ти не можеш да си ми подчинен, братле, защото сме от различни светове. Ти няма как. Ти. Не можеш да ми повишаваш тон и да ме командваш. Аз не съм сервитьор или барман, да ме командваш. Ще те изям, ей, папагал. Ще те изям. Ще те изям, папагал. Не съм ти сервитьор или барман. Ами ще изям, разбираш ли бе? Ще изям. Ще изям. Абе, ей, папагал. На сервитьорите на папагал. Абе, сервитьор. Ти не можеш да бъдеш сервитьор, бе, ей. Бояджия. Смешник. Майка ти клюн. Борба, кой е по-мразен от мен и тебе? То е важно навънка кой е по-мразен. Тук 10 лицемера няма значение какво казвам. Само ти кажа, че ти си виновен да съм толкова емоционална. А сега Петко, дишей. Брат, много си. Защото на мен може да ми намигне след вика. Викове, а него не може. Който е много неприятен. Трябва да се дослиш въобще. Не, але, това не е... Не си моли, слона да върви мравката долу. Няма да съблъзваш на Валентин и толкова. Ще се опитваш. Знам, че е трудно. Да, но то не съм аз единствената. То всички му се връзват, както виждаш. Но просто явно не беше дошъл момента, защото той имаше с кой да се дразни мене и Нора. Да. Сега като, примерно, мен няма мен. Да, ще е някой друг. Да, и те ще викат както викаха, ще избухват както избухвах аз. Да.
Така че е съвсем нормално. Знам. Но ще ги оставя вече те да избухват, да видят какво е. Дали мога да устоиш на напъните. О, а ти, моя съвет е, ако аз тръгна, не бъди приятелка с него, защото ще се обърне и срещу теб. О, аз знам това, но... И първо и ще те номинират заради... Нали, няма да казвам тази дума, но няма да те харесват заради това, че се обърнеш с него. Аз знам това. Аз не можах да разбера по какъв начин те провокирах и така те озлобих само. Като аз си стоя тук и нищо не съм казал против вас, вие говорите цяла вечер против мен. Жестокито ми? Да. Както озлобих и те провокирах, като аз си стоя тук цяла вечер и вие всичките ме обиждате и говорите за мен. По какъв начин тебе те провокирах, че ти превъртя играта? Аз това не мога да разбера. Във филма съм, бе. Снимат ме камери и искам да изпъкна. Да. Искам да изпъкна, разбираш. Еми явно. Защото аз нито съм те обиждал някога, нито пред теб, нито зад гърба ти. Не мога да разбера ти как превъртя така играта. Ами е така, защото съм във филма. Така съм преценил и така играя. Еми добре, окей. Това е последния път, който ти отговарям, запомни го. Това е последния път, който ти отговарям. Прави се на мъж на други хора, не на мен. Абе. Като ме видиш, ще сложа... Това е много ниска топка, ако смяташ. Като ме видиш, ще сложа чорапи с Коте Розело, ще си говорим пак. Каквото прецениш, Петко. Само се чудя как те провокирах аз тебе. Да избълваш тази цялата помия. Как ще ти влеза в спалнята, братле? И ще ти щупа кревата, заклевам се.